Близо 11% от консолидирания годишен бюджет на община Монтана е събраната до сега сума от местни данъци и такси. Един от факторите за доброто изпълнение на приходите са настойчивите мерки от страна на администрацията за събиране на забавени плащания от минали години. 7 милиона 435 са приходите от имуществените данъци, такса смет, неданъчни и всичко останало, което е свързано с тази кампания, която е повече с около милион в сравнение с миналата година, по това време, когато отново имахме пандемия. Искам да благодаря на всички граждани, на огромната част от гражданите, не на всички граждани, на огромната част от гражданите и на огромната част от фирмите, от редовните фирми, от сериозните фирми, малки, средни или големи, тези, които не се криеха зад несъстоятелност или не се опитваха да избягат максимално от подобно нещо. Ще кажа само, че събраните недобори от данък сгради са близо 200 000. Събраните от МПС-та, нерегистрирани или с проблеми, вече са с 300 000 повече. И таксата също, благодарение, разбира се, на нещо, което дълго време преследвахме, една от фирмите в несъстоятелност, Монолит, например, която в този период възстанови 150 000 лева на бюджета на хазната. В края на юни община Монтана е получила 671 000 лева от Комисията по бедствия и аварии за ремонти на 6 улици в село Доктор Йосифово. Те са в изключително лошо състояние, непроходими при дъжд, а искането на средства за възстановяването им е от 2018 година. Общината очаква още средства и за ремонти на уличната мрежа в още три села – Смуляновци, Трифоново и Благово.